jej dnešní hráme na Grotopia. Izvinám se, ako čo to je nešto lichru, poprosu. Asi ja mi zapal. Opa. Asi som čak toľkova bogata. No, ništo. Se pak, na kojmu puka, li ste budete bogati ili nešto? Чакайте, че моя таблетка малко бавни, затова зарежда така бавно. Да видим дали Румен играе. Така, това е моят свят. Който иска да дойде в хотел Кати, аз ще го видя, нали? Така, хора да знаят, аз не съм просто слава, просто съм имала два лъра от люка. Един съм го сложила, а после съм се печелила още един път, един лъра от люк и... ги продадох. Сега ще ви покажа другите ми работи. Това са. Знам, че съм много, но просто... няма как... да имам още. Нищо. Опа. Както виждате от моето име, аз се казвам Майна. Така, не ви говоря чак толкова много. Извинете, но просто съм концентрирана и затова... о, искам също така, отидете в канала на Вики Хасун и там ще видите други клипчета. Тя ги е направила. Ако обичате, моля, абонирайте се за нейния канал. Дайте едно палче нагоре. И така. Абонирайте се също така и за моя и дайте едно палче нагоре. И пишете долу в коментарите. Ако може. И преди да изгасите това клипче, моля ви, изгледайте го цялото. Кога ще се махне? Ми текнала съм нещо. Какво раз това пропуча видеото?